хората след като видят, че това е игра. Но няма да бъде геймплей, това е инфо. Инфото ще бъде дали искате да снимам клипове на PlayStation, защото аз реално имам, или да правя стримове от телефона. Кажете едно нещо, ако искате да се изберете двете, мога да правя стримове, след като направих много една глупава грешка в правенето на акаунт, защото когато исках да се логна в PlayStation, в стария акаунт, който сега снимам клипо, съм правил малумната грешка. Се напиша правилно профила и накрая съм сгрешил BG. И вместо .com съм писал .bg. И така всичко се обърка и сега имам един профил, който е в Google, но не го използвам. Тук малко блочета ще погледнем. И да, общо за клипа исках да кажа дали искате да снимам клипове на моя PlayStation или да правя стримове, когато съм с мои приятели, защото скоро ходя на екскурзия и с мои приятели му снимаме някакви предизвикателства, да играем нещо, например, когато ще да правим стримове и така. Мисля това да е за клипа, пак ви казвам, пишете долу в коментарите дали искате да снимам клип на моя PlayStation и предлагайте коя игра. Имате право до 30 май, по-скоро. Чакай малко. Имате право до 30 май да кажете една игра. По-скоро до утре кажете някоя игра. Защото до днес ми излиза изсича Overwatch до 30 май. И ако искате да игра на нея, имате и разнообразие от GTA, от FIFA, от PES, от докато сега си свалям демото, NBA, Mafia 3 и още игри, които ще кажа друг път. И да, мисля, че това е клипа. Аз съм Black Galaxy и чао!